Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Съдебна система и съдебна реформа. Каква е позицията на президентството? Разговор с Иванка Иванова, съветник на държавния глава по правните въпроси. Проветри ли листите си ГЕРБ? И възможен ли е кабинет Борисов 4? Коментар на политическия наблюдател Георги Харизанов. Първият ни гост днес е Иванка Иванова, юрист, съветник на президента Румен Радев по правните въпроси. Здравейте! Добър вечер! Преди всичко бих искала да използвам юридическата ви експертиза. Седмица след трагичния инцидент, който ток уби момче в София, знаем кой не е отговорен. Може ли да ни кажете според вас чия е вината и защо е възможно всичко това? Заради лоши закони или заради неспазването им? Всеки юрист ще ви каже, че без да се познават фактите по делото е безсмислено да се коментира. Аз искам да подчертая само, че от гледна точка на Европейската конвенция за защита правата на човека, член 2, правото на живот, българската държава има това, което в правото се нарича позитивно правно задължение, да предприема такива мерки и така да организира службите и законодателството си, че да не се стига до такива случаи. Има един аналогичен съдебен казус. През 2012 година България е осъдена от Европейския съд по правата на човека заради липсата на ефективно разследване в един случай от Варна, където 11-годишно момче е влязло в трафопост, играйки си с други момчета и ударено от ток и след това има тежка телесна повреда. По това дело България е осъдена, защото не е успяла да проведе ефективно разследване. В решението на съда по делото много ясно се казва, че е задържение на държавата по отношение на дейности, които са опасни, а несъмнено електричеството е такава дейност. Законодателството да бъде така организирано, че да гарантира, че няма да има такива инциденти. Това означава да има ясно предвидени в закона ред и отговорности за това кой отговаря, как се следи собствеността. Подчертавам, че по този случай от преди 8 години прокуратурата не е провела достатъчно обективно разследване. По този случай, специално от миналата седмица, все още има време да бъде проведено обективно, всестранно и пълно разследване. Нашия поглед е насочен към институциите, които са компетентни за това, прокуратурата и полицията. И не е случайно, между другото, че важна част от мотивите, с които президента върна за ново обсъждане в Народното събрание закона за допълнение на наказателно-процесуалния кодекс, с който се създаваше тая специална фигура на прокурор, който да разследва главния прокурор или негов заместник, беше подчертано, че мотивите за ветото са не само породени от юридически съображения, но и от целесъобразност. Те не отговарят на условията, които страната трябва да изпълнява от гледна точка на осигуряването на ефективно разследване. Само че специално за създаването на главен прокурор, който да следи и дейността на главния прокурор, така наречен специален прокурор, Народното събрание преодолява ветото. И това е поредното вето, което е преодолявано от Народното събрание. Впрочем, знаете ли колко пъти президента Радев е налагал вето? Казва, че президента с най-много на връщани закони. Не съм гледала в сравнителен план. За целия му мандат са 28 наложени вета. И те са горе-долу по 7 на година. Това върви сравнително равномерно. Да, и тук няма как да не се попитаме всъщност за какво става дума. Демонстрация е това за слаба юридическа мисъл в управляващите или напротив става въпрос за някакви политически подбуди, за противоборството му с управляващите? Мисля, че вече сме на етап, на който става въпрос за слагането на една проста морална граница. Аз имам възможност от миналата година да представям част от тези вета в комисиите на Народното събрание и съм изумена до каква степен там разговора се подменя. Мотивите на президента не биват обсъждани по същество. Вместо това с някакви бланкетни изказвания се казва, че те няма да бъдат взети предвид.
И това е проява на някакво упорство или инат от страна на управляващото мнозинство, което е пагубно за българските граждани. Както казах, и за правовия ред страната на първо място, защото той правовия ред служи на това, на българските граждани. Както казах, в част от мотивите за ветото са свързани с това, че България се проваля в осигуряването на ефективно разследване не само в хипотезите, когато главният прокурор е извършил престъпление, а в хипотезите, когато полицаи са извършили престъпление, лица на друга отговорна длъжност са извършили престъпление, частни лица са извършили тежки престъпления. Добре, и пак ви питам, връщаме се отново към първия въпрос, с който започнахме разговора. Лошо законодателство или има закони, които не се спазват? Това са въпроси, които трябва да отнесете към представител на парламентарното мнозинство. В процедурата това Народно събрание, 44-то, допуска такива големи изключения от процедурата за приемане на закони, която е уредена в правилника за организацията и дейността на Народното събрание и в закона за нормативните актове, че ние сме вече далеч от всякакви критерии за правова държава. Не се допуска експертно мнение да бъде вкарано при обсъждането на конкретните законодателни предложения. С предложения на депутати между първо и второ четене се правят много съществени промени, които нормално биха изисквали отделен законопроект. И от това няма никакви последици, освен 28 президентски вета. Е, има, защото предполагам, че вие сте посъветвали президента да се обърнете към Конституционния съд точно за това. За законотворчеството. И кога, в какви случаи едни закони още преди да бъдат обнародвани, те се променят или тъкмо се обнародват и вече са променени. Нали така? Какво очаквате всъщност от Конституционния съд? От Конституционния съд очакваме едно ясно произнасене по въпроса има ли право Народното събрание да променя закон преди той да бъде обнародван. Защото от тази гледна точка Народното събрание има разнобойна практика. Ако обаче Конституционният съд се произнесе така, че да бъде в полза на вашата теза, на тезата на президента, това няма ли да внесе някакъв правен хаос? Вижте, това не е футболен матч. Нашата теза не е тезата на президента. Има неща, които са установени в правото и те са така, без значение дали коя е институцията, която застава зад тях. Проблема с ходенето до Конституционния съд е, че да, наистина президента има тези правомощия. Но по ключовите неща трябва да се вземат политически решения, за тях се носи политическа отговорност. Например, по въпроса за липсата на ефективно разследване в редица хипотези на тежки извършени престъпления, ние нямаме начин да отидем пред Конституционния съд и да кажем той да задължи парламентарното мнозинство да измисли ефективен начин как това разследване да стане по-добро. Властта на президента е един вид само негативна. За определени неща може да каже няма да мине така. Конституционният съд също има само негативна възможност да каже определени неща няма да минат така. Но какво точно трябва да стане е въпрос на политическа логика, организация и на отговорност на политическите субекти. Добре, каква беше логиката да се наложи вето върху текстовете и върху идеята изобщо за създаване на такъв специализиран прокурор, който да следи действията на главния прокурор? Нали точно за това и самият президент апелира? Президент апелира за повече отчетност и за контрол над главния прокурор. Ето го, не е ли тази фигура, която ще осъществява точно този контрол? Не, ни най-малко. Защо? Създава се една абсурдна фигура, която не е известна в правните системи на нито една цивилизована държава, която на мен ми е известна, дори извън рамките на Европейския съюз. Такова нещо като надглавен прокурор или в страни от главния прокурор, един прокурор, който да получава заплата само за да чакаме главния прокурор да извърши престъпление и да се надяваме, че след това този човек ще проведе обективно разследване по него, тази идея е абсурдна сама по себе си. Тя беше върната на две основания. Едното е основание по целесъобразност и то е, че когато уредим начин за разследване на главния прокурор, не решаваме по-широкия кръг от проблеми с липсата на ефективно разследване, когато са замесени други лица. А както цитирах и делото Илия Петров срещу България в началото, в редица други хипотези България не успява да организира ефективно разследване. Това е аргумента по целесъобразност. Аргумента по конституционно съобразност
е свързан с това, че редица основни конституционни принципи бяха засегнати от това предложение, което беше предложено от депутатите. То, между другото, беше трето или четвърто различно предложение, да, на което управляващото пъти, да, те си мнозинство. Идеите сега, и позицията. Мисля, че е морално неприемливо едни хора да мислят, че е правилно да се направи едно нещо днес, след две седмици да мислят, че е правилно нещо друго да се направи, а след три седмици всички ние с вас да сме длъжни да го спазваме. Добре, обаче, освен критика, хайде да чуем някакво конкретно предложение. Кой е варианта тогава, който според вас е най-приемлив? След като искате повече контрол на главния прокурор, как да бъде осъществен, да има повече отчетност и така нататък. Защото управляващите имат своите аргументи. Те казаха, че когато президентството са налагали вето, мотивите явно са, вътре има пропуски, факта, че законодателството имало промени, които са съобразени с препоръки на Европейската комисия, следствие на които може да има създаване на, такъв, на такава фигура. Казват, че не са съгласни в това, което е част от вашите аргументи, че статутът на този въпросен специален прокурор е почти приравнен към този на главния прокурор. Те казват, не е вярно това. Вижте, мотивите за ветото на президента се печатат в Държавен вестник и всеки гражданин, който е сравнително грамотен, може да ги прочете и може да си направи заключение дали мотивите са компетентни или не са компетентни. Според мен те са компетентни и според мен те дори биха издържали пред Конституционния съд, защото ми се струва, че една логична следваща стъпка специално по този казус е въпросът да бъде отнесен на вниманието на Конституционния съд. Но въпросът е в нещо друго. Цялата отговорност се стоварва в момента върху президента, който налага вето, а президента няма законодателна инициатива. Той не може да каже на народните представители. Чакайте, как точно заговори, да бъде. Той заговори открито пред аудиторията и обществото, че трябва да има промяна. Той заговори за промяна на Конституцията, без обаче да влиза в конкретика. Той заговори за необходимост от промяна и реформа в съдебната система. Не е ли редно, като каже А, да каже и Б? Какво стана с този разговор? И ако има само критики, това достатъчно ли е? Аз съм един от хората, които смятат, че в сегашното Народно събрание не следва да бъде внесен проект за изменение и допълнение на действащата конституция, поради простия факт, че то вече демонстрира толкова ниски стандарти на работа с законодателни, на работа вътре в рамките на законодателния процес, че нямаме гаранции, че това, което ще се получи, ще е в рамките на правовата държава. Тоест, вие сега се надявате при конституирането на следващото Народно събрание президента да има, как да кажа, повече влияние и съмишленици, за да може да прокара идеите си, така ли? Това не е надежда, това е план. Планирате? Вашия план е президента да има вътре повече мнозинството да бъде съмишленик на президента. Това ли е вашия план? Не. Количеството хора, които ще мислят по същия начин като президента, е извън плана. Нашия план е да имаме едни добри предложения за изменение и допълнение на Конституцията. Такива вече има подготвени още от есента на миналата година. И те, това са подготвени са от вас, от президентството, или са подготвени от някоя политическа сила, която се надявате да влезе в парламента? Подготвени са от експертния екип вътре в президентството. Освен мен, там има група експерти, да, която под работи. Вас имам предвид, да, ви и колегите ви, които работите в тази област в президентството. Това имах предвид. Подготвени са и то в резултат на широко обществени консултации. Президентството по този повод през лятото на миналата година има постъпили повече от 20 становища от различни организации. Част от тях са и от политически партии, които описват какъв е проблема. И проблема е консенсусен. И това, което предложиха депутатите от ГЕРБ като закон за допълнение на наказателно-процесуалния кодекс, не решава този проблем, който Тоест, е описан. При всички положения, според вас, трябва да бъде променена Конституцията? Възможно е да се постигне и по-разумно решение в рамките на сегашната Конституция от това, което внесоха депутатите от ГЕРБ и което беше върнато със вето от президента. Но ми се струва, че да, за едно справедливо и трайно решение, с липсата на ефективно разследване, е необходимо да има промяна в Конституцията. Щяхте ли да сте толкова, как да кажа, непримирими в позицията си, ако не ставаше дума точно за тази прокуратура и точно за този главен прокурор? Защото помним начина, по който бе подписано назначаването, указа от страна на президента. Най-малкото. Помним след това и какво стана в президентството, влизането на прокуратурата вътре, изкарването на записи и така нататък.
Аз мисля, че въпросът е принципен. България е под наблюдение от страна на Европейския съюз от 2006 година, от момента в който ние влязохме в Европейския съюз и тогава главният прокурор беше съвсем различна личност. Някои от тези проблеми са толкова стари, че те датират от 1947 година, когато е приет сега действащия модел на главен прокурор с абсолютна власт спрямо всички прокурори и сегашния модел на прокуратура, която има широки функции извън наказателното производство, а в същото време не носи никаква отговорност за действията си. Тоест, без значение кое е лицето на поста главен прокурор, струва ми се, че този разговор щеше да се води и то със същата интензивност. Много ви благодаря, Иванка Иванова, съветник на президента Румен Радев по правните въпроси. Благодаря ви. Останете с нас, продължаваме след рекламата. Следващият ни събеседник е Георги Харизанов, политически наблюдател и член на ГЕРБ. Здравейте! Здравейте! Чухте преди малко разговора. Критично ниско доверие в парламента, критики към качеството на законодателството. Това ли ще остане един от големите проблеми и емблеми на управлението на ГЕРБ? Не мисля, че това ще остане емблема на управлението на ГЕРБ. Най-вероятно това ще остане аргумент, с който критиците ще продължат да боравят. Защото, да, факт е, че доверието в парламента е ниско. Може би от началото на прехода. Факт е, че има критики към законодателната дейност, но аз се съмнявам, че някъде по света съществува съвършеното законодателство, защото ако такова имаше, просто всички щяхме да го препишем. Така че критиците ще използват, ще продължат да използват тези опорни точки, но това е тяхно право, така се играе. Тоест, вие виждате в това по-скоро политическа критика, опорна точка, както казвате, но не критика по същество. Смятате, че няма проблем с законодателството, че през задната врата на един закон не се променя друг, сега използвайки се пандемията, и че ветата, които едно след друго налага президента, не са основателни? Не, както казах, преди малко няма съвършено законодателство и със сигурност това, което българския парламент произвежда, не е съвършено. Факт е, че да се вкарват поправки непрекъснато през преходни и заключителни разпоредби дразни цялото общество. Често тези поправки са недобре обосновани. Изобщо някои от тях са тайна до последния момент, преди да бъдат обявени в пленарна зала. Така че има много какво да се желая и от парламента, да. Коя тогава е емблемата на управлението на ГЕРБ? Опонентите ви веднага казват корупцията и клиентелизма. Други казват Борисов в джипката. Да. Борисов в джипката си запазена на марка на самия Борисов. Но никой не може да отрече макроекономическата стабилност, никой не може да изрече стабилността на публичните финанси, никой не може да отрече сигурността, спокойствието на гражданите, ако щете. Миналата седмица имах гости от Франция, разхождахме се цял вечер из София. Единия казах, колко е хубаво в Парсилия, това не може да се случи. Така че има много неща тук, които да оценим и които са постижение и на това правителство. Нищо не е изцяло черно, както разбира се, нищо не е изцяло бяло. Има още много завършене. Кое не може да се случи? Опашката за ваксини изведнъж? Да се разхожда спокойно, да се разхожда спокойно в Марсилия, да речем. Е, чак пък толкова страшно не е в Марсилия. Използвали се обаче... Да, била съм, не ми е било страшно да ви кажем от това. Скоби, друг разговор. Използвали се пандемията за политик? Разбира се, в цял свят. Ама и в България става това. Категорично. Видяхме поредния професор днес... Мотавчийски в джипката да разглежда тунел Железница. Професор Балтов разглеждаше настилката. Или от джипката направо в листите на ГЕРБ. На път за имунизационния център в Разлог минах и оттам, да. Ма това, че са били в джипките, означава ли, че ще ги видим и в листите? Кажете сега, какво знаете за листите? Ако това е критерия, ми почти нищо. Но ако това е критерия, то далеч от истината. В смисъл... И как почти нищо, нали вие ги редите? Трима души от вас разбрахме, че поне за трима само си признахте, вие сте ги предложили. Нали така казвате? Нали ги ли редите вие? Не. Твърдо не. Така казва Цветанов, не казвам аз. И как не казвате ли вие? Твърда малка част от нещата, които Цветанов говори напоследък са истина, така че би го посъветвал да се фокусира върху Ягодинската пещера. Очевидно не е в час с процесите в ГЕРБ. Не се занимавам аз с листите. Сега, вие понеже цитирате веднага господин Цветанов, се хващате за него и говорите и за пещерата. Неговата теза е, че гласуваш за ГЕРБ, получаваш ДПС. Нали, той говори за едни разговори. А пещерата при кого става? Не знам, най-добре го питайте него. Ма това не се ли разбрахте толкова години там заедно?
Член сте на ГЕРБ, политически наблюдател за пещери, между другото, и тя, доколкото знам, си останала там, където си била в Българския социалистически съюз. Но веднага се захванахте за господин Цветанов. Много е забавно, да. Защо? Защото е забавно. На вас не ви ли е забавно? Защото ви притеснява, че може да ви да дърпат на ГЕРБ гласоподаватели? Тежко съм притеснен. Аз не съм спал, както той направи партия, почти не съм спал. Добре, вие полагате на ирония всяка на него. Да му опитвате се, може би така да го омаловажите ли? Защото наистина това, което говори втория, бившия втори в партията, няма как да бъде подминато с ирония и усмивка. Да, умишлено иронизирам и омаловажавам това, което прави сега, точно така. Без по никакъв начин да иронизирам и да омаловажавам това, което е правил 18-19 години. Но това, че си много добър втори, не значи, че може да бъдеш първи. Заплаха ли е Цветан Цветанов за ГЕРБ, според вас? Колкото и да падне астероид, общо взето, еднакви са вероятностите. Защо? Защото няма политическа енергия там. Защото, пак казвам, господин Цветанов беше много добър втори и очевидно е много слаб първи. Не би го разглеждал като заплаха. Но цитирате него, няма как това да не направи впечатление. Вие ме питате, аз ли реди листите на ГЕРБ? Не, не се ви питала за Цветанов, господин Харизанов. Това е неговата теза. Аз ви попитах кой реди листите. Листите ги редат първо членовете на ГЕРБ, които правят номинациите. След това областните ръководители, които обработват тези протоколи, дават и своите предложения и виждания въз основа на това, че познават конкретната област, след което идва ред, разбира се, на административното ръководство София, на изпълнителната комисия и последната дума, както винаги, има лидера. Добре. Нищо различно от времената на Ягодинската пещера. Лидера Борисов казва, че ще има повече нови лица, нови хора, които да мислят с главите си, трябват авторитети и сега трябва да върви едно проветряване, пак по неговите думи. А вие авторитет ли сте? Ще ви видим ли в листите на ГЕРБ? Ако кажеш, че няма да ме видите в листите, излиза, че не съм авторитет. Добре, авторитет съм, ама няма да съм в листите. Така няма да сте в листите? Не. Няма. Благодаря. Да сте. А може ли да ни уточните само... Тоест, вие не сте предлагали хора? Що стане ясно в едно интервю, според мен ви чух да казвате, че трима сте предложили, един от които е Бойко Борисов. Въпрос е другите да не е, например, сега... Нойзи Цветков, който шумно се отрече. Не. Момент. Нека обясня нещо. Всеки член с платен членски внос има право да номинира, да направи до 3 номинации в първичната си партийна организация. Аз от 2008 година съм редови член в Красна Поляна, това е 25-ти МИР. Номинирал съм трима души, това са Бойко Борисов, Красимир Ципов и Владимир Гаджев, които са и по-настоящем двамата народни представители от ГЕРБ от 25-ти МИР. Така че това е, което казах на вашата колежка, и то не е тайна, в смисъл. Не. Това са моите номинации като член в 25-ти МИР. Ще видим ли известни имена? Всъщност, да. На тях, това ли е големия кос на ГЕРБ? Известни популярни личности. Това ли е? Не мисля, че известността трябва да е кос в политиката. В политиката трябва да е кос с експертността. Разбира се, това да си познат, това да си популярен е огромен плюс. Както казва един човек, преди 4-5 години само така стана президент на щатите, на най-голямата икономика в света. Популярността помага, но до едно време. В деня, в който изборите минат, популярността сама по себе си вече не значи нищо. И много често играе лоша шега на хората, те да застават под прожекторите и с това, че не могат да се справят и не са готови да бъдат политици, популярността да започне да им вреди, тъй като изискванията към тях са по-високи. В този смисъл, за политиката, според мен, е важна първо ясната идейна ориентация. Човек да прави ясна разлика кое какво е в политиката изобщо и за какво е там той, каква партия представлява и какви господаватели. И второто, разбира се, е експертността. Хора, които не разбират нищо, а просто са популярни, са подходящи за Big Brother, а не за парламента. Не, не сме виждали обаче такива до сега в български за съжаление, политически живот, включително и в ГЕРБ. Пак ще видим, да. Включително и в ГЕРБ. Не мога да отръка. Как обаче ще ми отговорите на въпроса, който ви зададох? Кой ще е козът на ГЕРБ в тази кампания? В началото вие сам казахте, че символът е Бойков джипката. Резултатите. Пак ли на харизмата? Резултатите. Кои резултати? Да. Кои резултати кои? Всичко постигнато от ГЕРБ последните 11 години, с което обективно никоя друга партия не може да се сравнява, просто защото не са били във властта. Но то всичко е подлагано на унищожителна критика от всички. Давате ли си сметка всъщност сега, че срещу ГЕРБ има един така сериозен фронт? Това не ви ли притеснява? Давам си. Ще си послужа с един пример от тениса. Преди години имаше една шега, когато Новак Джокович още прохождаше и беше доста буен и невъздържан. Някой би казал типичен балканец. Имаше една шега в тениса, кои са тримата най-популярни тенисисти. Това бяха Надал, Федерер и който играе срещу Джокович. Защото публиката автоматично подкрепеше другия. В момента много хора се опитват да влезат в този образ, да станат най-популярни, защото играят срещу Бойко Борисов. Само че Джокович продължава да си печели големите шлемове от тогава и тази шега увисна във въздуха. Много хора се опитват да се покатерят
в мача срещу Борисов лично, това очевидно не работи. ГЕРБ продължава да е първа политическа сила. Ако ме питате какво би следвало да се случи от тук нататък, според мен голямата сгадка не е предизборна, голямата сгадка е следизборна. И това би поставило въпроса. Не, има и още един предизборен въпрос, който те първо ще задаваме най-вероятно след 10 години. И 6-я и 5-я, дали ще успеят да влезат и с колко. Това е едно на ръка, но аз конкретно за ГЕРБ исках да попитам, тъй като вие там следите, познавате процесите. А след 10 години в управлението ГЕРБ способни ли са да ни предложат нещо, което не сме виждали до сега и за което не са ви критикували и не е имал скандал? Да. Какво? То всеки следващ мандат е бил в различно предизвикателство и ГЕРБ се справила с различна криза. Първия беше финансово-економическа, втория беше беженска, третия беше съчетание от очумяваща беженска и настъпила здравна криза. Ама сега че... с тази справяте ли се? Категорично. Категорично. С кое? С икономическото измерение или с здравното? С икономическото измерение и с здравното също така, тъй като статистиките са ясни и за броя на заразени, и за броя на болните, и за съжаление за броя на починалите, Бог да ги прости. И всичко това е постигнато с, както преди малко беше казано в една друга медия, с може би най-либералните и меки мерки след шведските, които не осъкатиха икономиката и числата за това са показателни. Тези меки мерки не са ли само за да не се ядоса още повече бизнеса, защото идват и избори? Ако някой бъде фалиран от администрацията, има пълното право да се ядоса. И аз съм винаги на страната на бизнеса в такива спорове. Според мен някои от тези мерки и сега са прекалени. Но това си е само мое мнение. Кое е прекалено? Прекалена щедра държавата ли? Бизнесът казва, че не може да стигне до тези мерки. Да речем, че лятото, когато заради тромава администрация. Да речем, че лятото, когато бяха отворени заведенията, не видях пик в броя на заразените, но, както се казва, медицинския щаб решава. Аз не съм медицински специалист, не разбирам от вируси. Опитвам се да съм единственият човек в България, който не се е изказвал по темата с вируса. Но в такива спорове съм винаги на страната на бизнеса и чест прави на администрацията, че приени доста либерални ограничения, които не нанесаха тежки щети върху икономиката и това се отчита от всички. Сам казахте преди малко, че все пак вируса и пандемията се използват за политическа употреба, да. Така че няма как това да бъде разделено този разговор. Още повече, че казва, че точно вируса ще реши и изхода на тези избори. Има ли червена линия, когато говорим за след изборните коалиции, тема, която вие повдигнахте, има ли червена линия, която ГЕРБ никога няма да прекрачи? Да. С кого? Българската социалистическа партия. Ние имаме нужда от управление, ако ме питате за моето мнение, ние имаме нужда от управление от ГЕРБ на стероиди. В смисъл, сегашната стабилност и сигурност, съчетани с много по-рязки движения по тема на антикорупция, по тема електронизация на управлението, съкращаване на държавната администрация, свиване на държавните разходи. И това може да бъде привнесено от партии с десен политически профил, а не от Румен Гечев и Таско Ерменков. Нали? Смисъл, демократична България? Слави Трифонов? Нека къде са? Кои са хората, които могат да дадат стероидите на ГЕРБ? Казвайте. О, избирателите ще го кажат. Избирателите ще го кажат. Не, според вас кои са? Според мен не мога да отрека, че в част от предложенията на градската демократична общност, или както ще я наричаме, има много смисъл. И аз просто нямам с какво да споря с тези хора. Казах го и лятото. Единственият ми спор с тях беше по темата за оставката. И аз и до ден днешен твърда, че беше правилно, че правителството не подаде оставка. Но тоест нямам спор по отношение на спиране на увеличаване на осигуровки, спиране на надуване на минималната работна заплата, електронизация на управлението, усилване на администрацията, ограничаване на публичните разходи, по-прозрачното им разходване. Нямаме спор за тези неща. Тоест, според вас, ГЕРБ биха могли да разговарят за евентуален бъдещ кабинет с всички, без БСП. И с ДПС, да. И с Демократична България, и Слави, и Майя, и компания, всички. Госпожа Манова, не искам да коментирам, защото тя като коментира, получавам равучкане и се притеснявам да не го причина. Но ви карам не да коментирате, с кого ГЕРБ би могъл наистина да си говори. Не виждам политически смисъл някой да сега изобщо да говори с нея. Пак казвам, от средите на десните политически сили идват смислени предложения и мисля, че това би било плюс за едно следващо управление. 10 секунди с или без Борисов. Има ли такъв разговор изобщо или към момента... Към момента не е имал такива разговори. Освен премиера ясно даде своята заявка лятото, но той е човекът, който трябва да реши. Георги Харизанов, благодаря. Така се разделяме. До утре след новините в 18. Довиждане.